всичко ми вземете, само сега ще правим шат. Какво става, Да не Муцо? вдигаме много шум. Муцо, господине, ще го да се изплащаме да, цял живот този телевизор на кредит, не. Телевизор струва повече от 80 лева, лопата. Ей, сега ще кажа. Муцо, ограбиха ни, ей. Чекай, господине, само 10 минутки. Господине, сега се връщам. Муцо. Слезте от Няма да кантара. слеза. Слезте от кантара. Няма да слеза, бе. Моля, тръпния, моля ти се. Шорум, ние моля те, не дей така. Вие прекалявате, бе. Не, вие И прекалявате. дрежки. Те дрежки ще ги вземем направо с цялото това нещо. Не. Айде, махнете се оттам! Пак ли ще ги оцените на 1 лев? Няма да ги вземете. Махнете се, госпожо. Така, дрежки, общо 10 лева. Книжки видях, да? Взимаме книжки. Книжки 50 стотинки максимум. 50 стотинки. Така. И останалото са буклуци. Приятен ден. Приятен ден. Бъди парите! Бъди парите! Пари! Какво става така? Браво, бъди парите! Бъди парите, бе! Мацо, ти ли си, бе? Мацо, бъди парите! Мацо, какво искаш, Бъди бе? пари! Бързо, бе! Мацо, какво правиш, бе? Бъди парите, бе! Пасиш, бе, Мацо, бе! Ще помогнем тук! Ще си полиция, бе, Мацо! Полиция! Баща ми! Полиция! Стига! Полиция! Полиция! Стига, вика, баща ми! Мацо, махни се, полиция! Полиция! Уважаеми зрители, намираме се в една детска площадка пред дома за изоставени блондинки. Какво искате? Здравейте! Какво искате? Защо в сте тук? Луяк сме, но искаме да зададем въпрос на управителката на този дом. Какъв е смисълът на този дом? Защо съществува? Всъщност това е една благородна кауза. Ние сме се събрали тук, за да помагаме на изоставени блондинки. Блондинки, които вече не вършат работа, се връщат от съпрузите им или от приятелите им и те идват в този дом и ние ги отглеждаме. Така, с какво се занимават тези блондинки? Каква е тяхната задача? Ние намираме нови съпрузи или нови приятели. Така ли? Това не ви ли прилича на някакъв друг дом? Нищо не прилича, моля ви да спрете да снимате. Бега тук с тази камера, къде? Защо си избирате само блондинки? Защото така моят вкус го подчертава. Не ви ли е срам? Не ви ли е страх? Тези момиченца имат майки. Бегите от тук с тази или камера. са носени от штуркела. Ето, къде отивате с тези момичета? Довиждане. Изчакайте за последен въпрос. Моля ви, спрете, обърнете се. Какво ги правите? Охрана! Искам да попитам, ето това момиче. Сигурна съм, че още не може да говори добре. Въобще не ми интересува аз. Кой клас е моето момиче? Ето там, застанете. Ето там, ако обичате. Ще се видим в съда. Повтарям. Да не потретвам. Поредната пародия в нашата държава. Ето. Махни тази камера, бе. Погледнете ги, заставете ги. Кажете си името. Нямате име, нали така? Вие не знаете с кой си играете, бе. Бега тук, бе. Не, моля. Божице, елате тук да ви покажа. Бият ли ви? Виждате ли там? Нещо има. Вие защо снимате, а? А сега новините от последния час. Заловен е опасен престъпник в опит за грабеж на магазин за плодове. Момиче получи пареза на лицето, след като принудително й бе отнет 35-инчовия телевизор. Тя е настанена в дома за блондинки в Волуяк. Спецгрупата от високо квалифицирани полицаи, преследващи радикалната природозащитна организация Свободна Европа, която цял ден всява смут, се изгуби в отсечката между селата Нови хан и Елин Пелин. Не всички блондинки са глупави, искам да го кажа ясно и високо. Аз съм само руса, не съм блондинка. Мозъкът е уведен преди въздействието на перхидрола. Трудно ми е да коментирам този въпрос, още повече, че жена ми е блондинка. Аз, ако взема се изруса сега, ще приличам някои други, но каквото си знам, си знам. Имаме героизация и след това склонност към изрусяване и умствено ослабване.
както и попълване с силикон на определени части на тялото. Бях грозноват младеж. Момичетата не ме харесваха. Зарекох се да им отмъстя. Да отмъстя на всички хора. Чрез тях сътворих формулата на перфектния наркотик. Перхидрол. А сега, миличка, ще те превърна в една от доверените ми охранителки. След малко, животът ти ще ти се струва много по-хубав, много по-красив, приятен, простичък. Да започваме. Да започваме. Проба. Цял живот си ходиш с черната коса. За брюнетки няма място на света. Щом русото в мене ярко заблести. Знам, в миг започват веселите дни. Мила кукло Барби, колко те обичам. Вечер не заспивам, щом не си до мен. Тайно аз на тебе искам да приличам, за да стопля с обич нашето сърце. Hi, Barbie. Hi, Ken. Hi, Barbie. Hi, Ken. I'm a Barbie girl. Hello, Barbie. Hello, Ken. How are you, Barbie? Good. Wonderful. Мила кукло Барби, колко те обичам. Вечер не заспивам, щом не си до мен. Тайно аз на тебе искам да приличам, за да стопля с обич нашето сърце. Здравейте, уважаеми зрители! Аз ви предлагам от днес нататъка да не мислите много-много. Пазарувайте. Да, пазарувайте по моловете, взимайте кредити, колкото може повече. Яжте само полуфабрикати. Те са толкова вкусни. И помнете най-важното. Всичко е такова, каквото трябва да бъде прекрасно. И вие също сте прекрасни. А нашето бъдеще е светло. Русо. С подкрепата на Sony Европа професионални продукти.